Гост в емисия България е Огнян Златев, ръководител на Бюрото на Европейската комисия в София. Здравейте. Здравейте. Разбрахме преди да влезете в ефир, че току-що се прибирате от Брюксел. Какви бяха трите най-важни теми, които обсъдихте там? Едва ли е изненада за някого, че първата тема, по която си говорихме, беше свързана с безпрецедентната бежанска криза, пред която е изправен Европейския съюз. Но така също си говорихме и за това докъде сме стигнали с изпълнението на 10-те приоритета, заложени в програмата на комисията Юнкер, където има доста постижения и доста с какво да си говорим. И имахме също така и представяне от страна на вице-президента на Европейската комисия Шефчович, което се случи точно преди посещението му в България вчера. Всъщност, темата за бежанците, проблемите, възникващи всеки изминал ден, дори всеки изминал час, защото ситуацията се променя, са един от основните въпроси, по които искахме да разговаряме с вас. Но предлагам, преди да започнем този разговор, да видим една кратка видеоинформация, в която ще въведем зрителите ни наистина с това какво се промени в последното денонощие. Преди дни министрите на вътрешните работи не успяха да се споразумеят за предлаганите квоти за прием на 120 000 мигранти. Междувременно хиляди бежанци продължават да се придвижват към стария континент. Тази нощ Австрия въведе режим на строг контрол по границата си с Унгария. В помощ на полицейските служители, които до момента проверяваха мигрантския поток, се включват около 500 военни. За сега не се предвижда връщане на имигранти обратно в Унгария, но ще бъдат връщани бежанци, получили вече убежище в други държави. Голяма група имигранти на територията на Сърбия блокираха пътя, който води към съседна Унгария и парализираха работата на контролно-пропускателния пункт край Рьоске. Вчера в Унгария влезе в сила нов пакет от законови разпоредби за граничния контрол и бежанците, който силно затегна пропускателния режим. Към момента на границата има над 3000 мигранти. Те дори заплашиха да съборят оградата, която ги дели от унгарската територия. В Турция стотици мигранти окупираха международната автогара в Истанбул. Според местни медии, около 2000 души са в очакване да потеглят към западните граници с Гърция и България. Полицията обаче не разрешава на автобуси с мигранти да пътуват. И докато бежанците търсят път към страни от северната част на Европа, германското федерално правителство обяви, че вече се готви да посрещне вълната от имигранти. Вече са осигурени 40 000 места за първите пристигащи. Скоро предстои и създаването на центрове за разпределение. Огнян Златев, ръководител на представителството на Европейската комисия в България. Видяхме по какъв начин в момента част от европейските държави се опитват да решат на локално ниво проблема с големия бежански натиск. В същото време тази серия от срещи в рамките на няколко месеца на вътрешни министри, на външни министри, срещи на върха не дават резултати, поне не ефективни. Това, че страните се спасяват поединично, грубо казано, сигнал ли е за някаква съществена промяна в общоевропейската политика? Не. Страните една към друга? Не, в никакъв случай не мога да се съглася с такова нещо. Да, действително, както казах, сме изправени пред безпрецедентна ситуация и новите обстоятелства изискват нов тип решение и поведение. Така или иначе е факт, че тези срещи действително така станаха доста чести, но пък също така не мога да кажа, че те са съвсем и безрезултатни, защото ето сега, например, на последния съвет на вътрешните министри се взе съвсем практическото решение как точно ще стане разпределението на тази първа група от 40 000 бежанци, за които стана дума още през лятото, когато комисията излезе с това предложение. Знаете, че има вече насрочен и следващ съвет на вътрешните министри, който ще бъде доста по-рано от предвиденото през октомври, т.е. още следващата седмица. Така че очевидно на политическо равнище тъкат доста активни консултации. Председателят на Европейската комисия Юнкер е
непрекъснато на телефона разговаря с всички европейски лидери за това да се намери такова решение, което да демонстрира европейската солидарност и за това как този натиск, на който всички ние сме подложени, трябва да бъде по някакъв начин равномерно разпределен върху всички граждани, а не само върху гражданите или върху някои страни членки, а върху други не. Добре, а как кореспондира това, извинява Илия, с строенето на огради между страни членове на Съюза? Според шенгенското законодателство има така, не мога да цитирам точния текст, но там е предвидено точно такова, че при определени обстоятелства извънредно могат да се предприемат на местно ниво, в смисъл всяка една страна членка на шенгенското споразумение може да предприеме такъв тип мерки за защита на границите. Подобни мерки, както са примерно въвеждане на граничен контрол между страни членки на шенгенското пространство, както сега примерно Германия, Австрия или Унгария, са въвеждани до сега не веднъж. Искам само да ви припомня, като беше световното първенство по футбол, например, в Полша и Украина, бяха въведени точно такива мерки. Когато имаме посещение, особено на американски президент в някои от страните членки, по същия начин се въвеждат временно за определен период от време такъв тип мерки. Знаете, че когато немското правителство съобщи за въвеждането на граничен контрол, те казаха, че го въвеждат за 10 дни. Сега това дали този срок ще бъде удължен или не, това първо предстои да видим. Така че страните членки имат по принцип правото сами да преценят как да охраняват своите граници. Вие от срещата си в вторник вечерта в Брюксел, някакви последни решения да има излезли от или някаква информация? Не, информацията е тази, която всички имам, че на съвета има постигнато по принцип така договореност за приемането на още 120 000, а как точно да бъдат те преразпределени, те първо очевидно ще по това няма постигната договореност и затова ще се срещат отново вътрешните министри и следващата седмица на 22-ри. А доколко са верни твърденията, ето например отново от вторник имаме изказване на заместник на вицеканцлер Ангела Меркел, че е възможно Германия да оттегли финансовата си помощ в Европейския съюз. Говори се и за страни, които любезно отказват да приемат бежанци, както Румъния, да се наказва с намаляване на европейски фондове. Не, това твърдо не е политиката на Европейската комисия. Двете неща изобщо не са свързани по никакъв начин. Най-отговорно го заявявам. И Европейската комисия по никакъв начин не възнамерява да предприема такива стъпки. Нека не забравяме, че ние сме едно цяло, в смисъл Европейския съюз, всичките страни членки, всичките граждани сме едно цяло. И целта е именно постигане на тази хармония, на този баланс, така че всички равномерно по някакъв начин, когато сме в затруднено положение, да успяваме да посрещнем тази криза. Но някои са по-солидарни от другите. Примерно България е готова да поеме всяка задача, която... Така е, и това е високо оценено от ръководителите на Европейската комисия. Въпросът е, че затова този процес, за който стана дума в началото, е толкова продължителен, тъй като има различни национални вътрешно-политически приоритети, които местните политици съответно преследват. Има ли всъщност България своето място между лобитата на големите държави в Европейския съюз? В какъв смисъл? България има смисъл, има място като равноправен член на Европейския съюз и участва наравно във всички, абсолютно всички решения, които се взимат. Защото позициите, включително на големите държави, като Германия, Германия излезе в фокуса на вниманието през последните дни, защото в рамките на седмица така промени тона, с който говореше за приемането на бежанци. Но като че ли нашия глас не звучи много категорично на този фон? Не бих казал. Българската позиция беше заявена и от вицепремиера госпожа Бачварова, и от министъра на външните работи. Тя е ясна. И естествено, тя не е тази позиция, която е примерно позицията на страните от Вишеградската група. Но така или иначе, позиция на България е ясна. Тя е приета и оценена от комисията. Обсъжда ли се в Брюксел решаване на въпроса по-далеч, не справяне с бежанската криза на територията на Европейския съюз, ами дори военни или хуманитарни операции в Сирия, да рече? Аз бих отговорил по... Така, бих изтегнал отговор на въпроса малко назад във времето.
работата по създаване на нова политика по отношение на миграцията е един от 10-те основни приоритета на комисията Юнкер. И това беше представено още миналата година есента, когато Жан-Клод Юнкер си представяше програмата. Така че това в стратегически план го има. Вече в конкретиката искам също така да ви кажа, че Европейската комисия от край време работи за така задържането на мигрантите близо до огнищата на конфликти. Това е много малко известен факт, че Европейската комисия е най-големия донор на хуманитарна помощ в цял свят. И че всъщност благодарение на средствата, които Европейската комисия отпуска, голямата част от бежанците са всъщност точно все още в страните, които са близо до конфликта. Имам предвид Ливан, имам предвид Ирак, имам предвид Йордания, Турция. Тоест те са там в бежански лагери, които се финансират и се издържат със средства от Европейската комисия. А влизане в ролята на балансьор между Русия и Вашингтон, Европейската комисия да инициира някакви общи действия? Това също е така сред приоритетите, как да засилим ролята на Европа да стане действително реален глобален играч, особено при решаването на такива световни кризи. Споменахте плана Юнкер. Казахте, че се работи по 10-те точки. Той беше много важен заради излизане от икономическата криза в Европейския съюз. Имаме криза с Гърция, бежанска криза, криза в Украина. Приоритетите промениха ли се в ход на господин Юнкер? Не бих казал. Приоритетите са тези, каквито са. Ние просто живеем в много динамични времена. Но така или иначе, ето отчитаме съвсем реално и то не само вече статистически, но и чисто в прагматичен план може да се отчете, че кризата икономическата е зад гърба ни. Успяхме да се справим и с кризата в Гърция. А що се отнася до плана Юнкер, за който нали, всички говорим от миналата година за съживяване на икономиката. Аз смятам, че тук комисията беше доста бърза в предлагането на конкретни стъпки, как това да се случи, механизми как това да се случи, така че вече първите проекти по плана Юнкер са финансирани, те стартират и продължава набирането на нови проекти. И аз отново използвам всяка една възможност да апелирам към българските предприемачи, тъй като този план Юнкер е насочен предимно към частния бизнес, да правят хубави проекти и да ги подават в Европейската инвестиционна банка. Тя има офиси в България. Понеже аз исках да направя препратка към нашите зрители, които са извън границите на България, но пък са в границите на Европейския съюз, този ваш призив въжи за всеки един Абсолютно, от тях. Да. Хубавите проекти са добре дошли и те са насочени точно. Една голяма част от плана Юнкер също са насочени към малките и средни предприятия. Не само към големите проекти. Практиката е показала и ние се стараем да общуваме точно с тези наши сънародници, да им помагаме, че има много българи за граница, които са проактивни, които развиват своя бизнес и своята дейност навън. Мога само да ги насърча, че тук има големи възможности и Европейската инвестиционна банка е тази, която управлява финансово проектите по плана Юнкер. И в този смисъл те не са зависими от никакви правителства и от никакви държавни структури. И затова това е атрактивното всъщност за хората, които правят бизнес в България, защото голямата част от тях се оплаква, че непрекъснато им се налагат някакви административни процедури и пречки, че зависят от политическата воля на този или онзи местен политик или министър и така нататък. Плана Юнкер се кандидатства директно в банката и както всяко едно кандидатстване, ако проектът ти е добър, финансово стабилен и смислен, ще бъде подкрепен. В каква сфера са тези проекти? Може ли да дадете насоки? Да, проектите, които в момента са първите проекти, които бяха одобрени за финансиране от плана Юнкер, са единия е за рехабилитация, реконструкция и разширяване на летището в Дубровник. Има проекти за изграждане на изследователски центрове в Испания. Така че във всяка една област, която е било свързана с иновации, което сега в момента е новото, цифровата икономика, която е също един от приоритетите на комисията Юнкер, малки и средни предприятия се приемат хубави и качествени проекти. Благодаря на Огнян Златев, ръководител на Бюрото на Европейската комисия в София.